Милена Шопова е на 53 години и никога не е боледувала сериозно. В един момент обаче забелязва, че цветът на лицето ѝ започва да се променя и отива на лекар. Първоначално докторите смятат, че причината за това е хепатит. Скоро след това обаче става ясно, че диагнозата е много по-страшна. По принцип, това е едно необръщане на внимание от моя лична страна. Може би съм имала някакво заболяване и от приемането на повече медикаменти и в последствие вече се достигна до тази ситуация. Почнаха да им правят изследвания и се оказа, че не е хепатит, а е цироза на черния дроб. Милена очаква донор на черен дроб в продължение на една година и днес, след като най-страшното е зад гърба и тя благодари на целия екип на Военно-медицинска академия. О, на докторите е много голяма благодарност. Аз има още много тук. Почти ще се обърне вторият ми дом. Как? Това са най-важните хора и по принцип всеки доктор трябва да е и човек. Той е и лекар, затова налекуват и не само докторите, и сестрите, и абсолютно целите екипи, където съм минала. Защото аз не минавам само от тук, аз минавам и през друг център, и през друг център, за да достигна до тук. А когато заговори за хората, които са дарили черния дроб, който е спасил живота и очите на Милена се изпълват със сълзи. Съм един прост човек от народа, имам си семейство. Деца, затова най-вече искам да благодаря на хората, които са ми дали този дар и на всички, които са около мен, ме подкрепят. Милена не знае нищо за момичето, благодарение на което е жива, но се надява някой ден животът да й даде шанс да благодари лично на нейните близки.